Старт на първа контролна среща за 2022 година между отборите на ЦСКА и Витоша 13. Успех, деца! Ой!
Дани, стой съм, де! Отивай, Франчи, затваряш там! Отивай, Франчи! Отивай! Санде, сега изчакай! Стой! Дай, Дани, без лъвата! Не, Ценов, не, Ценов! Не, Ценов! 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 Ждиш предварително! Мата! Едно на нула за ЦСК срещу отбора на Витоша 13. Шеста минута. Леско! Тук тази топка не оставай. Трябва да си гориш цел. Тази топка тук не оставай да тупне. Марио! Затваряш го тука! Идваш и го затваряш! Да, на Кристиано си го върне! Франчи! Браво! Търпелив, дръжи кръста! Виж, Там да си вземе, Търпение сега! Сами, търпение! Сами! Вътре, Сами! Съберете се петимата! На дуспата! Франчи готов, Санде готов. Лено в зоната. Франчи! Давай с лице! Франчи с лице! Добре, Кръстен! Браво, Саше! Пав! Дръж я! Дръж! Добре! Стоти, виж къде си сега! Стоти, къде трябва си! Санде, пусти се! Стоти! Ето го, Сашко, трябва си! Добре, Марио! Стоти! Къде трябва си? Браво, Ево! Веско, дръжте! Франчи, задръжте! Хайде, средата има хора! Саша, да превъртиш! Хайде, че ти! Там! Спас! Ипа! Браво, сам! Цело подсигурявай! Тръгай, Ево! Отстъпи! Тръгай, Боби! Айко! Боби! Двамата! Санде, двамата са стоти! Двамата стоти! Не сте утре, Франчи!
Стой, Камене, стой тука! Сенов, там си добре стига! Иване, сега си по-опред, Иване! Санде, избирай момента! Саше, Саше! Сенов! Сашко! Дръжте! Дръжте!
Задръжте я малко, Саши, не бързайте! Гюшка! Саши! Дай! Да, да вас! Дизай! Дръжа! Саши, влез средата! Хайде, Марто! Марто! Саши, побежи се по джебона! Ето го съм бе! Ай, месо! Марти! Проблем. Айде, дори поне паса, седиш до него и гледаш близо. Заско! Не бързи още! Давай, кръсте! Мести, Саше! ЦСКА. Седемнадесета минута. Ванка, линията, Ванка! Дай на позиции! Сами широко! Тоти още на дяло, тоти! Ама малко спешно. Камене! Камен! Кръстев! Кръстев, качи се малко, качи се, качи се, качи се! Добре, стани! Виж къде съм де! Помега! Не съм де, ще вземеш! Хваща я!
О! Тека! Я! Саше! То ти сега се... Съм дес, лес, лес, лес! То ти диме, бе, то ти шо... Браво! То ти! Що се качи? Рибалта трябва да слезе. Рачи! Рачи, беше на вътре. Сами! Това е добре, гледаш да не буташ. Значи ме вътре, значи. Дейка линията на Сашо и на Сашо. Там си добре, стига то. Брат, стига, там си добре. Брат, че тръгвай, стрелвай се. Брат, че стрелвай се. Ай! Дръжа! Добре, стой, спри се, да тръгва лика. Сами виж, браво! Добре, Сънде, давай! Хандов, Хандов! Тъпваме! Тъпвай! Боби се става, занимай! Чисто Сами! Диджауна! Ето го! Марио! Браво! Гръско! Давай, пан! Я искай назад! Мог трябва да се пропуш, не мога да се пребърсти! Искай в дълбочина! Санде! Дълбочина да мога да... А, не може! Дай, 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 допитай! Нямаш никакъв шанс да се надборваш с тях, обаче! Не, Сами! Изцяло зоната! Изцяло зад тебе! Лис! Гол! Автогол! 3 на 0 за ЦСКА в 23-та минута. Браво, момчета! Ще ги граваш се! Едно всички бъл, едно, да премати!
Никола ставате сам. Един назад не бъдем противоречен. Значи готов. Сандей готов. И лос лице. Кръстев готов. Отивай. Дани. Дани. Спас вече. Дай, Франчис, лице! И 9-та минута, 4 на 0. Там си добре, стига. Сандей, избери момента!
Прочи навътре. Ако ще рита, бе, дери, дерита. Не сте. Добре, Санде, готов вече и дебнеш. Прочи още не. Санде ще даде сигнал. Вземе, лека, лека. Кръстен готов, кръстен за бега. Вито, вито. Абе, Марто! Давай, Саше, Санде, пускай се вече в дупка.
Пускай си ти! Пускай се топи! Вътре, Франчи! Бързаш! Бега линията къде? Банка линията къде? Сами, не навътре, бе! Сами! Идва! Пас! Пас! С пас! Да, работи пак, само се питате. Кръстев. Дръж я, добре стице! Дръж я, Саше! Така, Франчи вътре стой! Пак и превърти, ако трябва цел. Край на първа част, 4-0 за ЦСКА срещу Витоша 13. Старт на втора част. На първа контролна среща за 2022 година между ЦСКА 2008 и Витоша 13. С нов наставник Румен Трифонов и помощник Мартин Митов. Забрави! Ванка, сами, съберете се! Близко! Кръстев! Събрани съм, де! Тук вляво.
5 на 0. Е, нищо, айде! Кружан, айде! Гол на Сандето. Втората част в четвърта минута. За ЦСКА. При резултат 5 на 0. Yes, I'm not.
Ce să șe? Cumpre na panga. Hei! Ето ме, Иван. Иван. Саше, покажи, Саше. Замах ти, Борисът. Саше, Борисът напред. Саше. Пепи! Идва! Смърто! Още е вчера! Айде! Ната! Ти, Марко, ти глупе, глупе! Дай там! Идва, кусай! Дай! Мане! закъсня. С първия, бе, Никола. Трябваше веднага му даде той. Чакай го да спаме за това 2 метра. Не бе, веднага трябваше с първото. Цък. Една идея по-рано. Добре. Включи сега. Готов съм, де. Ти си готов. Браво, МК. Ти си МК. МК навътре, навътре, навътре.
Там стой, СНД. Гляди го по-обърна там, през рамка. Ето. Саше, ти си, Саше! Саше, ти си Саше, задръж го там! МК не се свърля, отивай, отивай, отивай! Отивай до край! Давай, Бува, дай, отивай, Бува! Спас! Давай, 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 давай
Добре, Кръстев, добре, Кръстев! Добре, Буба, Саш, съм де там на елото място. Йона! Браво, Денка! Господи! Ида, ида! Лоша контузия в 20-та минута на състезата на ЦСКА. В 20-та минута смяна в отбор на ЦСКА. Влиза Иво на мястото на Сандето. Избираш момента, нали? Да взема да игра с бял. Буба 11. Отивай, отивай, отивай до края, Вивка, отивай, бе! Как не ме караш, бе? Ще превърта я.
Ванка, събери! Това ще пусти се, това ще пусти се! Веднага, още от утре. Еми, така е, трансферите така. Превърти я! Тук са сладки! Иво готов! Саше, другия отляво. А там. Саше, ти си да хвани! Емка, пусти се! Десен крак тука! Франчи, виж къде ти е човека! Браво ми! Отивай горе! А той е агресив. Приглаште си. Вътре бе, Косио! Господа! Иво, избъди бе! Спас!
Да върви! Марио! Браво, дума! Марио, Марио! Добри, Ванка! Иди на да не минава! Айде, Аско! Не през него, бе! Емка, пускай се! Идва, Емо! Да, засе ни съня! Емо, Емо! Бяга! Дръжте я, Саше! Трябваше да обърнем! Сами! Айде пак по същия начин! 8 пъти така се преминава! Събери банка на вътре! Аре, аре, аре! Ей! Ти си правил огледално за мележките, нещо си недоволен с кими! Бубата, буба! Ай, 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 Емка, навътре! Правите! Яво! Дей! Не, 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 ето го е! Ванка, бе! Давай, Ванка, спижене! Ванка, спижене! Там пресири вратара, ти го гледаш. Си на театър. Пускай Семка! Насе, осми път! Вътре. Осми път е този срещу момче, по един същи начин те мина. Късалата, пичове! Тук куда? Йоги! Отивай!
Срещу бега, бутик. Пи! Браво ги! Иво готов, Иво готов! Не назад, бе, къде отиваш? Саше, чакай. Чакай, Саше, не предварително. Не, бе, попред съм ти. Бутай, бутай! Бутай! Край на матча. Първа контрол за 2022 година. ЦСКА победи с 6-0 Витоша 13. Браво, момчета!